Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ани Петкова, психолог, консултант. Темата, за която днес ще говорим, е флирта. Днес ще ви дам няколко основни правила как да флиртувате качествено. Много хора се ужасяват от мисълта за флирта. Ужасява ги именно това, че по някакъв начин могат да се изложат или да бъдат отхвърлени. Други се забавляват. Действа им отпускащо, релаксиращо, забавно. Внасят интрига в ежедневието си. Истината е обаче, че флиртът е изключително важен. Именно за това днес ще ви дам основни похвати на флиртуването. Защо е важен? Защото преди да има двама души, преди да има близост между тях, преди да се създаде приятелски отношения или двойка, именно изкуството на флирта, закачката между тях двамата. Задължителна част и елемент от нашето ежедневие. И не само флиртуването не е само за хора, които тепърва ще влизат в някакви близки отношения един с друг. Флирт е и за семейни хора. За хора, които са с дългогодишен брак, дългогодишно съжителство. Важно е да се флиртува и тогава. Продължава да се поддържа интригата, тръпката между двамата души. Това показва един на друг, че те все още имат интерес един към друг. Все още другия се бори за партньора си, един за друг се борят за партньора си, да не го изгубят. Проявяват и доказват интереса си към него. Затова, ето ви и първите основни правила на флирта. Правило номер 1. Очния контакт. Не случайно хората са казали, че очите са огледало на нашата душа. Именно очният контакт е този, който прави първото впечатление. Знаете ли, има начини, в които очите могат да се усмихват, дори без да има усмивка на лицето. Когато погледнете половинката, когато погледнете обекта, с когото флиртувате, с един закачлив поглед, дори да няма усмивка на лицето, това говори много само по себе си. Първият похват на флиртуването е очния контакт. Гледайте събеседника си в очите, задръжте погледа си поне за 7 секунди, при което може да добавите една лека усмивка и да погледнете в страни. Именно поглеждането в страни дава възможност на отсрещната страна да ви огледа. След като сте погледнали вече в страни, отново може да осъществите очен контакт. Но това е съвет вече към дамите. Този очен контакт, повторния, трябва да бъде смирен. Трябва да изглеждате уязвима, нежна, ранима. Освен с очен контакт, това може да бъде, което е и правило номер 2 при флиртуването, да покажете вашата уязвимост. За много жени това е недопустимо. Те са самодостатъчни, егото не им го позволява, но ако искате да флиртувате правилно, постарайте се. Уязвимост може да бъде показана не само с думи. Уязвимост може да бъде показана и с жестове. Примерно, врата е една от най-уязвимите части на тялото. По време на разговор, когато се хваните за врата, или си хваните ключицата, или така, този сигнал показва, че вие сте нежна, крехка, уязвима. Ето, нали, прикривате се по този начин. И това какво говори за мъжа? Това отключва инстинкта в него да закриля, да ви опекунства, да бъде вашият рицар, да бъде вашият спасител. Дайте му тази възможност. Трето правило в флирта е докосването. В никакъв случай не се хвърляйте на врата на когото и да било. Под докосване имам предвид леко неволно докосване. Може да го докоснете с рамото, може при сядане да го докоснете с крака. Когато подавате даден предмет, да го докоснете да си докоснете пръстите, като разбира се, може да добавите едно съжалявам, което е достатъчно. Четвърто правило – отдръпването. След като има докосване, задължително се отдръпнете и дайте минути време на отсрещния да асимилира какво всъщност се случи. Дайте време на хормоните в него, които се обаждат и задават въпроса, а това сигнал ли беше или не? Похват номер
5. От вас искам активно слушане. Какво ще рече активно слушане? По време на разговора с вашия събеседник не просто да кимате Не, искам активно да слушате съдържанието на това, което ви казва. Събеседника го усеща. Когато събеседника види и усети, че вие наистина изцяло сте в разговора, сте отдадена на разговора или отдаден на разговора, когато активно слушате какво има да ви каже, това дава информация на отсрещния. Значи аз наистина съм привлякал интереса. Значи и е важно какво имам да кажа. Похват номер 6. Смейте се. Мили дами, това е по-скоро насочено към вас. Смейте се на шегите му. Смейте се на закачките му. Това дава важна информация за мъжете, че те са интересни и че флирта им се получава. Подкрепете ги в това отношение. Номер 7. Никой не е казал, че трябва да бъдем физически заедно, че трябва да има само очен контакт. Флирт може да бъде продължен и с SMS, в които в никакъв случай не пращате голи снимки. Това дава толкова грешни сигнали за вас, че вие не уважавате тялото си, че не уважавате отсрещната личност. Никакви голи снимки. Флиртът чрез SMS може да бъде с двусмислени, закачливи изречения. Нищо, което да обсебва отсрещния събеседник. И на последно място, но не е по значимост, е границите. Флирта трябва да има своите граници. Мили дами и господа, ако прикалите с флирта, ако примените границата, за която ви говоря, то вие олеквате. Колкото и интерес да има насъбран към вас, толкова бързо ще го загубите. Защото тогава изглеждате лесно достъпни. Флирт е изкуство. Овладейте го, практикувайте го, упражнявайте го. Насладете му се. Хубав ден от мен!